Мараба палчинки, аз съм край багиран и сега едно месече. Виси максимален фокус. Така. Направих си го да не ми сече толкова. Абе, ти като чупиш дърветата, да появяват ли си някакви такива червени? Да, бе. Значи това е шейдър, добре. Така, като гледате, започва много поредица. На име Minecraft Shader Survival. В нея ще играя с шейдър. И сега карта много ми се товари. Но ще ги правя приблизително 10 минутки някъде толкова. Само те питам, кое старши, може ли да ми направиш модото с където да чупиш едно дърво и да падне веднага цялото, защото... Той на мен не ми тръгва. Добре. То там Тимбър Мотлико, там се викаш. Добре. Така. В момента качвам в YouTube нов епизод на Assassin's Creed. Така сега. Като гледате, тръгнал да се стъмва. Като гледате, тук си намерих кол. Така че сега викам първо да си направим крафтинг тейбъл. Си направим малко поръчки. И си направим прибори за работене. Тоест, ето ще сложа това. Кой ще друго ще ми трябва? Една лопатка. И един меч. Нищо друго. Така, сега мече на първо, кирката на второ. И ето така ги нареждам. Сега хеми камък ще се взема, хеми кол. Каптан Херо ме питава, деви, как така ти върви толкова бързо с шейдър, бе? Мах ти пич. Смятай колко му е я комп. Повече техните от Epic Fail са по-хубави комповете от моя. Какво? На тия от Epic Fail са им по-хубави комповете от моя. Браво. Ама виж мая на моя колко какво прави. Бах ти яка комп. Гордея с него. 2 години съм снимал клипове, 1 година с него. Значи колко игър съм изял. То най-ново видеокартата трябва да ми се смени или друго. Така, скоро трябва да си взема нова видеокарта, т.е. когато баща ми вземе пари, ще купа една GT 430, няма да сече въобще нищо. Нищо няма да сече. Моето е GT там нещо. GTS е твоето. 450. Ще виж, че е толкова. Или 421 двете. 450. Виж как знам. Да, защото един ме видя. Не, просто защото GT май 450 няма, има само GTS. Не знам. И аз така събрах много кол. Като за първи епизод не знам как намирам толкова много неща. Сложил съм си то мода за карта ли къв там се води. Не знам и аз. Той кой стар го ми го сложил, той ми прати неговия Minecraft jar. В момента играем с един същ Minecraft jar. Аз той. Не знам, но мисля да не снимам мултиплеер на тези епизоди. Само ще снимам така как говоря. Ще говоря с някой, ще снимам. Просто защото не ми се снима мултиплеер сега. Очаквайте утре или после неговия трети епизод на неговия Survival. Great Adventure, какъв там се викаше. Добре. Така, като гледате тук събрах много кол. И има още даже отгоре. Което е невероятно много. 30 и колко кол съм събрал? 40 почти. И въй картата ми само на 54 градуса. И USA е 32. Всяка да гледа на статистиката. Хипер леки то шейдър, мога да ти кажа. Много красива графика дава. Много ми харесва. Това Minecraft с такава хубава графика виждали ли сте някога? Само ми кажете. Служи си текстчер пака миса и направо. Да! Ще малко не искаш ли чубиса? Сложа. Искаш да снимам с него? Но хубаво снимай. Сега взема малко дърт, защото мисля да е под земята всичко това. Нямаш проблеми.
Не знам, мисля, че малко ще ти копна survival нещо. Що? Защото я ще живея под такова. Под дърт, не знам под какво се върши. Чеко, то всеки е тъй. Да, така че. Така се събере малко дърта. Ако намеря айрон, ще се радвам много. Па представи си сега, още сега намирам диаманти. Първи епизод. Да. Са трябва да съм хиперлъкър. Ето средата. Така и тук ще почна, нали, тук ще си ми е минута. Съберем още малко дърво. Така като гледате, скинем я на този от Assassin's Craft 3 трейлера. Същия, абсолютно същия. Он е пич ми го даде. Така, сега. Какво да направя сега? Не кажи. Си взема още дърво освен. Ама то тук долу има вода. Супер. Да се заселя ли до водата? Не знам. Това овца ли беше там? Не, парсето. Супер. Елате, прашчо, ела. Хайде, прашчо, ела да те изям. Добре, хайде, имам си мисъл за вечера. Ще може да го изпечеш и... Паднаха ми малко сидове. Супер. Сега добивам останалите прасета. Много искам да намеря овце. Въй, тук има нещо като кейв подобно. Само че има вода. Чайте малко по-нататък да видя. Може да има някъде овце. Не, парсета са сега. Аз съм в някаква такава земя, където е... крава! Хубаво, падна ми са. Кравешко месо ще хапвам тази вечер. Хубаво. Тя потърся още малко. Дали ще мога да намеря тъпа вълна. Овце като гледам не съм намерил все още. Ама намерих кравички. Вой, тук много крави има, бе. Аре, аз после ще зона. Хубаво. Пиши ми аз ще зона, защото може да снимам. Така. Случи меча. Така вече имам 3 такива. Ледър ли тук там се води? Добре, достатъчно експлорна хорда мисля, че. Да тя видя дали ще ми се падне още 2 такива. Ми трябва да си направя шлем поне. Или едно да падне. Айде, едно ще се радва. Бабе, мамка ти дейва, мангуста с мангустата ти. Добре, едно падна, радвам се. И имам 13 пържоли. Супер, ще хапвам тази вечер. Така се бера още малко дърво. Така стига толкова дърво. А сега се връщам там, къде започнах. Нали, целият survival. Сега хапнем една пържола. От синята страна му е да затичкаме малко повече. Не, тук долу по реката и си стигам веднага там. О, намерих пясък. Супер. Сега да взема малко пясък. Си направя прозорци. Някой ми пише по скайп в момента. Или ми спамете, или ми пишете едно от двете. Сега взема още малко. Ето тук докато стане стоун. Добре, достатъчно ме този санд. Да се качвам вече горе. Ой, цяло помислих за овце. Сериозно. Не съм го помислил, то наистина са овце. Елате, бе. О, супер. Заразах ония крафтинг тейбъл, това не ми трябва. Той ми беше там са. Сега побия малко повече. Не, прасета не ми трябва. Бързо трябва да убия тези овце преди да се стъмнила. И да ти си правя къща.
Аз тук може да я направя даже къща. Има много яка земя. Добре. Добре, стига тук сега бързо да правим тук, примерно. Войне! Мамка ти. Добре, аз се закрепа така. Да не дойдат посетители. Пък ще си оправя всичко нещо останало. Ще ми трябва торчове. Добре, перфектно. Видеокартата ми е в съвсем добро в момента. Там ако беше. Съвсем добре за сега видеокартата ми. Не. Трябват ми 8 такива. Значи това е само една кръг ще направя. Три дърва за легло. Добре, намерихме си храна. Всичко си намерихме първи епизод. Голяма живот под дърта пара, няма що. Супер, даже и така. Супер. Добре. Добре, сега съм много доволен. Тук ще бъде така. Сега сложим леглото. Кое ще друго да трябва да направим? Се пусна да ми се пече месото. О, аз имам доста кабел. Значи ще мога да направя още една печка. Още една пещ, как там се вика. Да мога да пусна да се печат месата. Хайде така. Друго какво да направя? Имам черна вълна. Начапа за какво ми е. Да помисля. Врати да направя. Имам си прасенци. Ела бе, ела те за кода. Това е малко странно прасе така да влезе. Така сега да влезем да заспивам на да ми на другия ден. Така, вече сме на друг ден. Тоест вече сме сутрин. Така сега тук да си умахнем това нещо. Само ти пържоли ли такива бяха сега? Сурово го вижда. Добре, често я си направя. Съндък. Готово. Сега тук да си направя изхода. И ето. Това беше сигурно краят на епизод номер 1 на Shader Survival. Дано да ви е харесал, като гледате, ще продължавам с този скин да бъда, за да може да бъде малко по-епично, нещо такова. Ще го направя. Много ми хареса така и затова така ще продължавам. Ако ви харесват много епизодите, давайте, коментирайте, и така,
като си беше. Сега набързо ще сме на... Не, други епизод ще сме на интериора. Овца. Чао. Така сега се оставя нещата. Или помога и друго да направя. Да, трябва да се направя от всичко това, да се направя малко броня. Така да оставим сега нещата. Кирката ще си ме оставим в мения, това в мения. И това тук понеже е свършило. Почвам да пича стъклата. Тук свършиха ли? Няма да се свърши. 3, 2, 1. Хайде свърши. Имаме достатъчно кол. Така сега да хапнем. Така сега да си направя тук малката броня, кожените бутушки. И да излезам навън, с тях да се пофукам на света. Добре, и това беше епизод номер 1 на Minecraft Shader Survival с мен Карайзис България. Очаквайте други епизоди, коментирайте, оценявайте. И ако искате, коментирайте, оценявайте. Subscribe също в YouTube, ако може. И това беше от мен Карайзис България. Дано ви харесва епизод номер 1 на Minecraft Shader Survival. Бай-бай от мен за сега. И това беше епизод номер 1. Бай-бай.